Днес е един много красив, хубав ден. Днес честваме великия, светия Иван Рилски. Иван Рилски е носител на нашите души. Вие знаете, че щом сме българи, има нещо общо. Да, код, който ни е довел точно тук на българската земя. И затова според учението на Исус ние сме братя и сестри. Само че толкова сме се отпуснали да консумираме, че сме забравили за какво сме тук и че сме гости на тази земя. И че трябва да благодарим на нашия Създател, че ни е поканил тук да се радваме на тая красота. Не само да се радваме и да я ползваме, че и да се размножаваме, че и да сееме, че и да жъниме и какво ли да не правиме. Ама забравихме какво Той очаква от нас. Какво Той очаква от нас. 21 век е крайно време българите да отворят книгите. Крайно време. Създателят е написал още Стария завет. Христос пише новия. Опитва се да ни помогне с светиите, едно стъпала към Него. Обаче българина, сигурно сме последните, поне за Европа съм убедена, които не желаят, не искат и не знаят за Бог. Това е голям минус. Това е много голям минус, да знаете. Защото без тях няма да има нито това, нито мене, нито вас, никой. Голяма глупост е. Бог е велик. Бог е велик, всемогъщ. Всемогъщ. И ние сме Негови създания. Ние сме Негови деца. И затова слава на Господа.